Вице-адмиралът от военноморските сили на Съединените щати Робърт Харвард е отказал да заеме поста съветник по национална сигурност. Президентът на страната Доналд Тръмп лично предложи Харвард, след като постът беше овакантен в понеделник. Като причина за решението си Харвард е посочил лични причини. Според анонимни източници обаче, поводът е желанието му да доведе свой екип, с който да работи. Друг източник заявява, че Тръмп все пак ще покани вице-адмирала в Белия дом и ще се опита да го убеди да промени решението си. 60-годишният Робърт Харвард е бивш морски тюлен от военноморските сили и беше фаворит за поста на съветник по национална сигурност. Той неведнъж е заявявал одобрението си към администрацията на Доналд Тръмп. В понеделник бившият съветник на президента по национална сигурност Майкъл Флин подаде оставка и призна, че предоставил на Белия дом непълна информация относно контактите си с руския посланник във Вашингтон Сергей Кисляк.